най-добър вратар, с най-малко допуснати голови е вратарят на Банана Бойс. Най-добър нападател печели Янко Елов с 8 гола от отбора на Локомотив Бургас. Най-полезен играч печели Юлиан Николов с Локомотив Бургас. Той има 8 асистенции. Наградата за трето място печели отбора на Банана Бойс. Второ място за нашите приятели от Общински Борисовец. Общински Борисовец печели второ място. Поздравления, страхотни сте, нека този състезателен дух и успехът да ни води и нас на 26 март. Ще разчитаме на вашата подкрепа. Благодаря на всички вас, които участвахте днес в нашия традиционен вече турнир. За пета поредна година се провежда. 32 отбора, повече от 300 участници. Наистина, сериозни сте. Благодаря на всички вас. Искам да ви гарантирам, че ще продължаваме както и сега да подкрепяме спорта. Защото всичко направено до сега ще бъде надграждано. Очакваме да бъде готова скоро спортната зала арена, която чакаме, националната спортна зала. И ако ни подкрепите, гарантираме, че 2018 година ще можем там да направим турнира. Също така очакваме и завършването на изграждането на клубния басейн в Славейко. Това са само част от дейностите, от усилията ни да подкрепяме спорта. А сега може би е време да поздравим победителите и това са Победител в Гер Фенкова Бургас 2017 от Локомотив Бургас.